Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен във V-Box. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и днес ще давам акъл. А това е Хикенщикен. Супер звънал съм да ви споделя, че вече имам канал и във V-Box, което значи, че ще мога да радвам двойно повече хора с прекрасния си натюрел. В случай, че ме виждате за първи път, здрасти, аз съм Диди. А в случай, че отпреди това следите канала ми, hey girl! Днес реших да направя видео за това как да привлечем вниманието на някой за лично, защото звучи като толкова практична идея. По-добре го чуй от мен, а не от хората. Това беше супер нужно. Хей, Анелия, в случай, че сте фен на някоя известна личност, най-удобният вариант за вас е просто да ги следите в социалните мрежи, защото известните хора обожават социалните мрежи. Трябва да ги следите навсякъде, в Facebook, в Twitter, в Instagram, в Foursquare, навсякъде, където можете да си издадат тяхното местоположение и това какво правят в момента. Вие просто трябва да сте на едно такси разстояние, за да може да стигнете от вашата известна личност, за да я видите наживо. Иначе какво ще правите? Ще разхождате по улиците и ще очаквате някой ден случайно да се видите с някоя известна личност? Не. Ами ако този ден изглеждате зле, какво правим тогава? Как ще снимате с тази звезда, а? В моят случай аз просто спрях да се опитвам, защото винаги изглеждам зле. В случай, че търсите малко по-личен контакт, най-добрият вариант е да напишете лично съобщение на дадената личност. Но кого залъгваме, те никога не отговарят. Трябва да харесвате и да коментирате абсолютно всяка снимка всеки пост. Сега тук имаме два варианта. Един е да сме супер любезни и да обичаме страшно много нашата известна личност. Само с речица в коментарите, среща се тези неща. О май га, яс, яс, га, га, яс. Или може да сте хейтър. Като сте хейтър, със сигурност ще направите впечатление. Може да ви блокират, но в такъв случай ще знаете, че за една милисекунда от техния живот те са видяли вашето име и вашето лице, което е повече от достатъчно. Блок, дълавера. Така, сега минаваме на малко по-горно ниво преследвачество. Вече знаете вашата известна личност, какво прави, къде ходи, кои си приятелите и така нататък. Сега е достатъчно да се дегизирате като цвете в саксия в мола и да снимате доста отдалечени и размазани снимки на вашата известна личност. Защото няма нищо по-крипи от това да видиш размазана своя снимка отдалече и без да знаеш кой те е снимал. Но пак може да значи, че не сте се добрали до тях, а известните личности са доста сложни. Работят наистина много за тяхната слава и имат много напрегнати графици. Защото известните личности, колкото повече работят, толкова повече си се забавляват. Така че в случая можете да дадете баници цял месец и да съберете пари за хубави дрешки и да отидете на фенси дискотека някой ден. Вече имаме шанс. Дискотеката обаче има твърде много хора, тъмно е, светлини при святка, просто неудобно. Проклятие! Пак се изпуснахме шанса, толкова много усилия на вятъра. Мисля, че сме готови да минеме на вълна психичен фен. Защото психичните фенове ги дават по новините. Ха, защото нали видяхте какво стана с Атанаска? Тя живее бляскав и звезден живот на психофен в интернет. Ама Азиз разбразана е, нали? True story. Но пък май това не е достатъчно. Известните хора трябва да са сигурни, че ги обичате. Отидете в някоя реалити предаване, съберете малко популярност и кажете, че сте влюбени в Преслава. Или просто си татуирайте нейното лице върху гърдите ви, за да е по-близо до сърцето. Не обичате Преслава? Еми, може да се татуирате Борис Дали, ако искате. Избор много. Като маркирате тялото си за цял живот, определено казвате на вашата известна личност колко много я обичате и как искате да се доберете до него. Има пластични хирурзи, които са с радост ще ви вземат парите и ще ви направят да изглежда като вашата любима личност. Защото кой не би искал да изглежда като Джъстин Бибър? И казвам, че следващата стъпка е да си купите апартамент в отсрещната сграда и да прекарате живота си гледайки през телескоп в техния прозорец. Но предполагам, че след като сте стигнали до тази стъпка, най-вероятно нямам какво да ви научим. Така е вашата любима известна личност. Може да ми напишете в коментарите отдолу, за да разбера. Може да се абонирате за мен във Facebook, Twitter, Instagram, фототерапия, V-Box и YouTube. Или да си купите тениска на Хикенщикен, които правя специално заради вас. Или ако не, просто може да харесате, коментирате и споделите. Аз съм Диди, това беше Хикенщикен. Ня, ня, ня!